Так го трябва да говорим. Това доля ни вода, това пак вода. Професоре, кажи на хората от Мадам, до къде сме стигнали, какво сме направили, всички се вълнуват, какво сме постигнали до този момент и какво правим от тук нататък. С няколко думи, намираме се на проучвателния сондаж в квартал Яновска на Мадам, който е с дълбочина 600 метра и с цел търсене на минерални води в този изключително красив и хубав екологически чист район. Сега в момента започваме изпитание на сондажа. Сондажът е приключен. В началото сме на изпитанията. Провеждаме ерлифт за прочистване на водата след строителството на сондажа и след това днес ще инсталираме една помпа, дълбоко потопена помпа, с която ще проведем около един месец водочерпене на цялата тази зона. На базата на резултатите от това водочерпене ние ще установим няколко много важни факта. Първо, какво е количеството на водата? Защото е много важно да има и количество, което да е добро. Второ, какви ще бъдат качествата на водата? За какви цели тя ще може да се ползва? Било то за балнеология, за спорт или за бутилиране. Твърде е възможно да излезе вода, която да е подходяща за бутилиране на натурална минерална вода. За сега резултатите са много надеждащи, резултатите са добри, но в действителност ние ще можем да кажем всичките тези неща, след като проведеме това продължително водочерпене на системата. Това е един специализиран хидрогеоложки тест, с който ние установяваме възможностите на системата да продуцира минерални води за един дълъг период от време. Значи това е нашата основна цел. И в действителност, след около месец и половина-два, когато приключим с всичките тестове, тогава вече ще бъде ясно каква е ситуацията и какви стъпки, евентуално, ще може да предприеме общината по-нататък за преоборудване на това съоръжение като експлоатационно съоръжение, за някакво развитие, за цели. Въобще това вече е въпрос на общината как ще реши ползването за бъдеще. Аз искам така да кажа, че благодарение на голямата заинтересованост и така пълно съдействие от страна на общинското ръководство, ние постигнахме и ние бих казал за този момент много добри резултати. Особено като си има предвид тежката зима, сега вече е много хубаво, но времето, но тук беше много студено и много трудно се работеше. Също така от фирмата Геоп се справиха много добре. Сондьорите, ръководството на фирмата, те са местни хора, голямата част от сондьорите и вложиха всичко, което можеха, за да може да се постигне този добър резултат. Всичко очакваме да се случи на тези крайните неща. След два месеца, да кажем, ще информираме населението по-подробно за това, което се случва в квартал Яновска на община Мадан. Сега в момента измерваме електропроводността на водата с темпорален тест. Тя е някъде около 300 микросиеменса. Най-вероятно ще се покачи, но това е една много добра вода, която ще бъде пресна. Няма да бъде с голяма минерализация, с тези компоненти вътре, които нали, няма да има най-вероятно всичките такива компоненти токсични, за които хората се плашат, тъй като и условията са подходящи за тази цел. Също бих казал, че за първи път в България провеждаме подобно проучване с сондаж, проучвателен хидрогеоложки, който да е с една хоризонтална, т.е. вертикална част отгоре и след това наклонен, така че да можем да пресечеме разломните зони, които в случая са проводници на подобни води. Това е една много сложна технология, за първи път се прави в България и за щастие на нас успешна. Значи това не е истинската вода от сондажа, тъй като това е само едно ерлифтно прочистване първоначално на самия сондаж. Истинската вода ще дойде след като пуснем помпа. Помпа на водочерпене. Това ще направим.
кросиме се това. 294. Към 300 микросименс. Супер! Да. Това е много добре. Това е ли 3.8? Но до максимума на помпа. Да. Сега, както обещахме преди повече от 2 часа и половина, вече инсталирахме помпата за продължителното опитно експлуатационно водочерпене на сондажа в Яновска. И това е началото на теста. Виждате, вземаме вече необходимите проби, правим съответните анализи и след един месец, като прекратим водочерпенето, мисля, че вече ще знаем какви са възможностите и потенциала тук на този хубав район да се направи експлоатационно съоръжение с минерална вода. Но има още доста време, което трябва да работи помпата, така че да се стабилизира състава, да се стабилизира дебита, показателите на водата и тогава вече ще знаем на практика всички важни параметри за проектиране на един бъдещ експлоатационен сондаж в този район.